Ами, Сузи, ти не седиш до мен. В момента не съм у вас. В момента това там не е гитарата ти. В момента ти не пееш. Иначе си много... Иначе си много красива. Имаш мега яките очи. Такива големи и грозни. Много яка коса, която искам. Да. Яка косата и кадърва е яка. Чули ма? Махни, бе. И... Габи стечила случай на връзка. И... имаш много як характер, много си мила. Да, бе, да. И си много приятна и... Ау, секси. И си много... Чакай. Ще качиш ли? По-късно, може би. И си много яка, и си много яка, и си много готина. И имаш много як характер, и си много... Изяли ли свинчо, бе? И си много яка. Ням. И си много забавна. Какво се смееш, бе? И бавна, и забавна. И бавна най-вече. И пак влюбена, загубена, да ни говорим тук. Да, имаш някакви очи, много яка коса и си много готина и много си яка и си много забавна и си до мене. Сигурно има ящи неща, но в момента не се сещам, защото ме разсейваш. Разсейваш, мама!